Следващата история е история за вярата и преодоляването на трудностите с усмивка. Цвета Илиева е майка на дете с аутизъм. Въпреки предизвикателствата на това състояние, тя не губи вяра и прави абсолютно всичко, за да може нейното дете да живее колкото се може по-добър живот. Затова и помага нейната страст – спортът. Цвети Илиева е работеща жена, съпруга и майка на 9-годишния Илиян. Когато момчето ѝ е на година и 8 месеца, вижда, че синът ѝ се развива с него в собствен темп. Година по-късно тя и съпругът ѝ чуват диагнозата генерализирано разстройство на развитието или детски аутизъм. Илиян проявяваше доста сензорни смущения, нарушения и те предизвикваха и поведенческите му кризи. Липсваха жестове, като посочване, жестове за поздрав, за довиждане и имитацията му всъщност беше много слаба. За съжаление, в един определен период той започна да губи уменията, които беше научил до тогава, като имитация, например песничката «Хей, ръчички, хей ги две», няколко звуци на животни. Той просто ги забрави и престана да ги имитира. Липсваше всякаква реч, освен някакви съвсем така звуци, когато беше в по-преповдигнато настроение, казваше, но не с цел комуникация. И така имаше доста особености в неговото хранене. Той не желаеше да опитва много различни храни, не желаеше да пипа с ръце. До ден днешен не обича да е изцапан и винаги се бърше. Но с много работа вече се храни доста по-разнообразно. Първите месеци, след като разбират за състоянието на Илиян, са най-тежки за семейството. Трудно се приема. Мога да кажа, че ние с баща му го приехме доста силно. Всеки го изживяваше с месеци, с години, но не се поддадохме на емоцията. И слава Богу, останахме силни, останахме в кондиция, за да може да помагаме на нашето дете. И всъщност аз бях една идея подготвена, защото бях убедена, че вече това ще е заключението на лекарите, на психиатрите, психолозите. Бях реалист и това ми помогна доста. Каква е отдадеността на родителя на такова по-специално дете? Родителите на специални деца, аз вярвам, че сме благословени, защото много неща, които всички родители приемат за даденост, ние ги оценяваме стотици пъти повече. Защото за елементарни неща, елементарни навици ние работим с месеци и години наред. И отдадеността е много по-голяма, защото нашите деца, моето дете има нужда 24 часа, 7 дни в седмицата от мен. Майката всеки ден прекрачва и класната стая заедно с сина си. Да, сутрин находя с него в училище, вече той е втори клас и аз влизам с него като негов личен асистент. Огромен брой от родителите са всъщност асистентите на тези деца и изпълняват тази функция. Също така го придружавам на различни терапии, но посещаваме центрове, в които той остава сам. След години изцяло посветени на грижите за Илиян, преди 2 години Цвети успява да намери и малко време за една своя дълго отлагана мечта. Дойде един момент, в който обаче аз започнах да се чувствам недобре емоционално, защото някак си, въпреки всички усилия, които полагах за детето и за семейството, започвах да се чувствам като спряла си собственото си развитие и като неполезна. И всъщност спорта е една моя голяма страст от много години. Като дете тренирах волейбол. Преди доста години се запалих по фитнеса. И въпреки, че има големи паузи в годините, първата възможност, която ми се отдаде от време за себе си, веднага се възползвах, за да се върна в залата. И с времето всъщност толкова заобичах това, което правя в залата, че реших, че мога да го предавам на други хора, мога да помагам на други жени чрез спорта, чрез по-балансираното хранене, чрез това движение и тази енергия, която ни дава тренировката. И всъщност взех решение, че мога да се занимавам професионално и ще го правя. И в часовете, в които
детето получава своята терапия със специалисти, аз получавам своята терапия в залата. Спортът променя живота и на Цвети, и на момчето й. Второкласникът също е заинтригуван от тренировките. Започна да посещава той и зала за спортни занимания. С него работи треньор. В спортната академия е завършил специалност за адаптирана физкултура и всъщност работи с няколко деца. Илян е част от отбора им, а пък аз оставам с него в залата, за да помагам на треньора да се справим с децата, защото те стават все повече. Спорта е терапия и за малки, и за големи. Илян е много щастлив, когато отиваме в залата. Отдалече се сеща какво предстои и няма търпение да стигнем. И абсолютно безвъзмездно се случва това нещо за тези деца. Фитнес-инструкторката споделя, че помощта от държавата за децата като нейния Илян е крайно недостатъчна. Аутизмът не се води заболяване, за него няма клинични пътеки, за него няма здравна каса. Дете с такава диагноза има право на ТЕЛК. И аз като негов асистент имам право на асистентска заплата. В конкретния случай на Свети тя възлиза на малко над 400 лева месечно. Въпреки трудните моменти обаче майката никога не губи усмивката си и желанието да дава най-доброто на своя син. Имах период, в който Илян беше доста малък и аз си казвах защо се случва, като аз не мога да се справя. Но всъщност се оказа, че много подценявам себе си в тази ситуация. Сила ми дава моето семейство, сила ми дава самото дете, защото той е просто уникален. Той е много благ, много добър. Не защото е мой син, той просто наистина е една душа, която за мен е много специална. И той ме зарежда. Зареждаме това, което правя. Аз съм много щастлива, че успях да намеря нещото, в което да се развивам, защото това ме зарежда също. Защото залата възпитава много качества в човек, като воля, като дисциплина. И тези качества, които учиш в залата, ти помагат в най-различни житейски ситуации. И всъщност аз съм такъв човек, много обичам да се усмихвам, много обичам да комуникирам с хора и слава Богу, това, което се случва, не ме смачка, така че да изгубя тези свои качества, да се усмихвам на живота. Поздравяваме Цвети за това, че е толкова силна и пожелаваме много поводи за радост от тук нататък. Днес, нали, говорихме точно в първата част с Ива, психолога, че човек трябва да се справя сам с личните кризи и да намира начини да продължава напред. Цвети точно това е направила. Така е, да. Сама се бори, за да може да живеят по-хубав живот. И ние имаме хубав живот, уважаеми зрители, в нашото студио, защото време на време идват много симпатични, много талантливи хора. А! Сега виждам един такъв. Кито, Дар! Как си? Здравей, Кито, много ми е приятно. Какво правиш тук? Здрасти. Как си, миличе? Какво правиш? Супер, добре съм. Що си? Що минаваш? Така, да си пия едно кафе с вас и да си ходя. Да се видим. Да тръгна да ни е добре. А искаш ли да останеш при нас и след рекламите? Добре. Да ни разкажеш, има неща около теб, разбирам. Играеш то винаги, на компютър. Има неща около някого. А, да. Въпросът е какви са нещата около теб. И какво ще имаш с един Чичо Коледа на първо място? Добре. Ще се опитаме да разберем веднага след кратката пауза. Останете с нас. Шофьор на такси. Да.